Седма глава. Загърната с спалния чувал, Риган задряма до огъня. Цепениците пукаха и съскаха, сгряваха лицето и протегната й ръка. Тя въздъхна, потънала в обятията на съня и се притисна към любовника си. Сънищата й бяха почти толкова еротични, колкото и преживяното през изминалите няколко часа, все още достатъчно ярко в паметта й, за да я накара да се раздвижи, обзета от купнеж. Когато протегна ръка и осъзна, че е сама, тя отново въздъхна, този път от разочарование. Огънят гореше силно, значи Рейв го бе разпалил отново, преди да я остави сама. Стаята бе толкова тиха, че се чуваше часовникът върху камината, който отмерваше времето. Доказателствата за нощните действия бяха разпръснати навсякъде около нея, смачканите дрехи по пода, скъсаните парчета дентела, захвърлените ботуши. А доказателството се разбуди и в самата нея, щом се протегна и усети топлата вълна на желанието. Искаше и се той да е тук, за да подклажда желанието и така, както подклаждаше огъня. И все пак бе прекрасно да осъзнае, че страстта е като бездънен кладенец. Никога досега не е било така, помисли си и седна, за да размърда скованите си мускули. Плътските връзки винаги са били в края на списъка с приоритетите й. Зачуди се дали след сегашното й поведение, Рейв би се изненадал да научи, че преди да го срещне се е смятала за колеблива, дори малко стеснителна, що се отнасяше до интимността. Тя се прозя, дръпна пуловера си и го навлече през главата. Доколкото го познаваше, щеше да бъде единствено самодоволен. Жалко, че не можеше да отдаде пламенния си отклик на въздържанието през последните няколко години. Страстта й сякаш бе изсъхнало дърво, поднесено към факла, в мига, в който мъжът я докосна. Но да използва въздържанието като основна причина за отклика си, нямаше да бъде никак честно. Какъвто и да бе животът й досега, той го бе променил, само заставайки на пътя й. Със сигурност нямаше да бъде в състояние да гледа по същия начин на приятните нощи, прекарани край огъня. Съмняваше, че изобщо ще може да гледа на нещо по същия начин, сега, след като знаеше на какво е способна с правилния партньор. Зачуди се как ли една жена би могла да се върне към спокойния уравновесен живот, след като бе вкусила дивата страст на Рейв Макейт. Е, именно с това и предстоеше да се справи, постепенно, стъпка по стъпка. В момента искаше единствено да го открие. Нахлузи чорапите си и тръгна из къщата. Той можеше да е навсякъде и предизвикателството да го потърси, за да го намери заед с някое домакинско задължение, от което смяташе да го откъсне, я развесели. Хладните голи дъски я накара да потърка ръце, за да се стопли. Но любопитството надделя над малкото неудобство. Само два пъти досега бе влизала в стаите на първия етаж. При първото си посещение, когато си бе водила бележки и бе взела размерите. И втория път, за да провери дали е записала правилно. Но сега нямаше работници, никакви звуци от гласове или чукове. Тя се промъкна в стаята зад приемната, унесена в мечти. Това щеше да бъде библиотеката, лъскави рафтове, пълни с книги, удобни меки фотьойли, приканващи гостите да приседнат и да почетат. Щеше да има и масичка с гарафа, пълна с коняк, ваза за цветя и стара мастилница. Библиотечни стълби, разбира се, продължи да си представя тя, виждайки ги съвсем ясно в съзнанието си почти до шарките на дървото. И столове с широки облегалки близо до припукващия огън, както и удобни столчета за подпиране на краката. Искаше и се в далечния ъгъл да има статив за четене, разположен върху висока стойка с двойно извит крак. Щеше да сложи върху него голяма стара библия с позлатени ръбове на страниците. Абигейл О'Брайън, омъжена за Чарлз Ричард Барлоу, 10 април 1856 година. Катрин Ан Барлоу, родена на 5 юни 1857 година. Чарлз Ричард Барлоу, младши, роден на 22 ноември 1859 година. Робърт Майкъл Барлоу, роден на 9 февруари 1861 година. Абигейл Барлоу, починала на 18 септември 1864 година. Риган потрепери и се олюля. Бавно дойде на себе си, обвила ръце около тялото си, за да прогони внезапния силен студ, сърцето й блъскаше яростно, докато видението пред очите й постепенно изчезна. Откъде зная това, запита се тя и прокара трепереща ръка по лицето си. Откъде се взеха всички тези имена и дати? Прочела съм ги някъде, рече си и потръпна отново. След всички проучвания, които бе направила, естествено, че ги бе прочела някъде. Много бавно тя излезе заднишком от стаята и си пое въздух. Разбира се, сигурно е знаела, че семейство Барлоу, живяло по онова време, е имало три деца. Та нали беше правила справки? Сигурно е знаела и датите, и по някаква причина си ги бе припомнила, това е всичко.
За нищо на света не би признала, че само за миг си бе помислила, че всъщност вижда отворена дебела бяла страница от Библията, а имената и датите са написани внимателно от умела ръка. Приближи до стълбите и ги изкачи. Този път бе оставил вратата отворена. Когато достигна площадката, младата жена чу стърженето на мистрията по стената. Въздъхна от облегчение и прекоси коридора. И се стопли отново само като го погледна. Имаш ли нужда от помощ? Той се извърна и я видя на прага, облечена в класическия си пуловер и елегантните панталони. Не и в това облекло. Просто исках да приключа тази замазка, а си помислих, че имаш нужда от сън. Тя се облегна на рамката, без да откъсва поглед от мъжа. Защо някои мъже изглеждат толкова привлекателни, когато се занимават с физически труд? Някои жени обичат да гледат как мъжете се потят. Очевидно аз съм от тях. Тя проследи движението на мистрията. Знаеш ли, ти си по-добър от майстора, който направи замазката в апартамента ми над магазина. Работиш много чисто. Мразя замазките. Тогава защо ги правиш? Харесва ми, когато са готови. Пък и съм по-бърз от екипа, който наех. Къде си се учил? Във фермата все имаше нещо за поправка. А когато заминах, все с ремонти се занимавах. После си основал своя собствена фирма. Не ми харесва да работя за други. На мен също. Тя се поколеба и почака да изчисти инструментите си. Къде отиде? Когато замина от тук? На юг. Хващах се на работа тук-там. Открих, че съм по-добър във въртенето на чука, отколкото в карането на трактор. Той по навик посегна към джоба на ризата си, но откри, че е празен и изруга. Отказах цигарите, промърмори. Добре си направил. Това направо ме подлудява. За да си намери занимание, той приближи да провери стената, която бе привършил с нощи. Заминал си за Флорида, рече Риган. Да, там приключих пътешествието. Във Флорида има много работа за строители. Започнах да купувам къщи, занемарени жилища, ремонтирах ги и ги препродавах. Потръгна доста добре. И се върнах. Той се извърна към нея. Това е всичко. Не исках да любопитствам, започна тя. Не съм казал това. Просто няма нищо повече за разказване, Риган. Имах лоша репутация, когато напуснах този град. В нощта, преди да замина, се сбих пред бара. Джодолин. Чудех се каква ли е причината, промърмори Риган. Нищо особено. Той свали кърпата, която бе вързал на челото си и я прибра в джоба си. Двамата се мразяхме и в червата си. Бих казала, че вкусът ти към врагове е безупречен. Отново неспокоен, той свира мене. Ако не беше той, щеше да е някой друг. Онази нощ бях в настроение да се бия. Той се усмихна мрачно. По дяволите, това настроение да създавам неприятности ми беше като втора природа. Никой не вярваше, че ще постигна нещо в живота, дори аз самият. Ако се опитваше да й каже нещо, тя не бе сигурна, че го разбира. Изглежда всички са се излъгали. Дори ти самият. Хората ще говорят за нас. Бе мислил за това, докато я наблюдаваше как спи и се бе почувствал неспокоен, нервен, бе изпитал нужда да се раздвижи. Ще влезеш в кафенето на Ет или в Кингстън Маркет и разговорите ще замрат. А когато излезеш отново, хората ще започнат да говорят какво прави тази прекрасна жена Риган Бишъп с онзи размирник Рейф Макейт. Аз съм тук от 3 години, Рейф. Зная как стоят нещата. Трябваше да намери занимание на ръцете си, затова грабна парче шкурка и се зае да изглажда ръбовете на изсъхналата замазка. До сега едва ли си им давала повод за клюки. Работи с такова усърдие, като че ли дяволът наднича из-за драмото му, мина и през ума. Изглежда вършеше всичко, овладявайки порива си точно под повърхността. Бях доста гореща новина, когато отворих магазина. Какво смята да прави тая гражданка, като взема стария магазин на Лерой, за да продава антики на место от вертки и фитинги? Тя се усмихна. Това ми спечели доста зяпачи, които по-късно станаха клиенти. Отметна глава и се загледа в мъжа. Нещо такова ще стане причина бизнесът ми да се разрасне страхотно само за няколко седмици. Искам да разбереш в какво се забъркваш. Малко е късно за това. Тъй като долови, че той се нуждае от подтик, подхвърли, а може би се тревожиш за своята репутация. Точно така. Прах изригна около него. Мислех да се кандидатирам за кмет. Не, за репутацията си на лошо момче. Макейт изглежда се е размекнал, щом се е захванал с тази прекрасна жена Риган Бишъп. Скоро ще започне да купува цветя на место бира. Но тя ще го вкара в пътя. Изпълнен с любопитство, той захвърли шкурката, пъхна палци в джобовете си и се извърна към нея. Това ли ще се опиташ да направиш, Риган? Да ме вкараш в пътя?
За това ли се тревожиш, Макейт? Че бих могла да го направя? Не бе никак успокояваща мисъл. Легиони са опитвали. Той приближи до нея, прокара прашния си пръст по бузата й. За мен ще бъде много по-лесно да те покваря, скъпа. За нула време ще те накарам да играеш билярд с 9 топки в бара на дъв. Мога да те накарам да рецитираш Шели. Шели чии? Тя се засмя, повдигна се на пръсти и го целуна приятелски. Пърси Шели. По-добре внимавай. Самата представа за това бе толкова нелепа, че раменете му се отпуснаха. Скъпа, ще започна да декламирам поезия в деня, когато на награденото прасе на Шейн му поникнат криле и полети по главната улица. Тя се усмихна отново и отново го целуна. Едва ли ще искаш да се обзаложиш? Хайде, искам да огледам как върви работата. Какъв облак? Хвана я той за ръката. Риган се разсмя и го издърпа в коридора. Рейф, шегувам се. Разведи ме из къщата. Чакай малко. Макейт никога не се отказват от предизвикателство. Предизвиквам те, че ще рецитираш Шели. Тя въздъхна и поклати глава. Добре, предизвиквам те. Не, не става така. Той замислено вдигна ръката и я допря до устните си. Пламъчето на възбудата в очите и го вдъхнови. Казвам, че за един месец мога да те направя толкова луда по мен, че да облечеш кожа на мини пола. Червена. Да влезеш в кръчмата за бира и да поиграеш билярд с 9 топки. Риган весело се разсмя. Какви странни фантазии имаш, Макейт? Наистина ли си в състояние да си ме представиш в някаква къса поличка да играя билярд? Мъжът се усмихна лукаво. О, да, прекрасно мога да си те представя. И също така се постарай да нахлузиш високи обувки. С съвсем тънки токове. Никога не нося кожени дрехи без високи обувки. Всичко друго би било проява на лош вкус. И да си без сутиен. Тя избухна в смях. Ти май го прие съвсем сериозно. Абсолютно. Ти също ще го приемеш. Той я прегърна през кръста и я привлече към себе си. Защото ще бъдеш луда по мен. Очевидно е, че един от нас вече не е с ума си. Добре. Тъй като не отхвърляше предизвикателствата, тя сложи ръка на гърдите му и го отблъсна. Казвам, че за същия период от време, ще те накарам да коленичиш, стиснал букет от... Люляк. Люляк. Да, аз много обичам люляк. И ще рецитираш Шели като истински поет. Какво получава победителят? Удовлетворение. Рейв се усмихна. Това е достатъчно. Съгласен. Двамата си стиснаха ръцете. Сега ще си получа ли разходката из къщата? Разбира се. Той я прегърна през раменете и си представи хубавите и стройни крака под тясната червена пола. Заехме се с твоята идея за младоженски апартамент. Поведе я по коридора и отвори една двойна врата. Почти е готова, за да се започнат карнизите. Рейв. Възхитена, младата жена пристъпи вътре. Тапетите на деликатни малки цветя бяха налепени почти навсякъде. Френските прозорци бяха поставени и един ден щяха да извеждат на широка веранда с изглед към потънала в цвят градина. Подът беше покрит с найлон, но тя си го представяше гладък и лъснат, застлан с хубав килим. Пристъпи между кофите и стълбите, вече подреждайки мебелите в съзнанието си. Ще бъде прекрасно, промълви. Работата върви. Той повдигна покривалото върху камината. Полицата беше съсипана. Не можах да я оправя. Обаче намерих хубаво парче от жълт бор. Дърводелецът използва оригинала като модел. Розовите карнизи ще изглеждат чудесно тук. Тя погледна към съседната стаичка. А това е банята. Ме. Рейф огледа стаичката на драмото й. Беше с добри размери и водопроводчиците вече си бяха свършили работата. На времето е била будуар. Риган сграбчи ръката му. Усещаш ли миризмата? Рози. Той разсеяно потърка буза в косата й. Тук винаги мирише на рози. Един от работниците, които лепяха тапетите, обвини партньора си, че си бил сложил парфюм. Това е била нейната стая, нали? На Абигейл. Тук е умряла. Вероятно. Ей. Той повдигна лицето и смутено проследи сълзата, търкулнала се по бузата й. Не дай. Толкова е тъжно. Тя сигурно е била ужасно нещастна. Знаейки, че съпруга ти, бащата на децата й, е способен на такава хладнокръвна жестокост. Как ли се е отнасил с нея, Рейв? Дали я е обичал, или просто я е притежавал? Няма как да разберем. Не плачи. Той неумело избърса сълзата й. Караш ме да се чувствам ужасно непохватен. Говоря сериозно. Тъй като не знаеше какво да направи, леко я потупа по рамото. Безполезно е да плачеш за нещо, което се е случило преди повече от 100 години. Но тя все още е тук. Риган го прегърна и склони глава на гърдите му.
Толкова ми е мъчно за нея, за всички тях. Няма да бъде добре нито за теб, нито за мен, ако страдаш всеки път, щом влезеш тук. Зная. Тя въздъхна, успокоена от силните и ритмични удари на сърцето му. Странно е как малко по-малко започваш да свикваш с всичко това. Рейв, докато бяха долу сама. Какво стана? Разтревожено попита мъжът. Нищо. Какво стана? Повтори той, повдигна брадичката и леко я разтърси. Като влязох в библиотеката. Стаята, която е била библиотека, продължи Риган, разкъсвана между нуждата да му каже и смущението си. Която ще бъде библиотека. Аз. Рейв, видях я. Той присви очи, напълно съсредоточен върху думите й. Какво видя? Стаята. Неполираните подове и новата електроинсталация, които си сложил. Стаята. Книгите на стената, цветята на масата, завесите на прозорците. Наистина я видях, повтори и се намръщи. Не както си я представям, когато планирам нещата. Не точно така. Мислех си, просто проектирах, предполагам. Представих си. Смятам, че си представих статив за четене с отворена върху него стара семейна библия. И успях да прочета една страница, почти я докоснах. Сватби, раждания и смърт. Тя пое дълбоко въздух. Нищо не казваш. Защото те слушам. Зная, че звучи налудничаво. Не и в тази къща. Беше толкова реално, толкова тъжно. Също както аромата на рози в тази стая е съвсем реален и тъжен. После стана изведнъж студено, сякаш някой прозорец се бе отворил. Тя разкърши рамене и отново склони глава на гърдите му. Това е всичко. Не е малко за един ден. В желанието си да я успокои той погали косата й. Мога да се обадя на Девин, да му кажа да дойде да те вземе. Не, не искам да си тръгвам. Всичко това ме разтърси за момент, но е точно така, както ти казах. Просто трябва да го приемеш. Мога да се справя. Не биваше да те оставям сама. Не ставай глупав. Не е нужно да ме пазиш от скърбящи духове. Но той искаше да я пази. Искаше му се да го бе повикала. Бе изненаден, че желанието му тя да бе изпитала нужда от него до толкова, че да го извика е толкова силно. Следващия път, когато трябва да влезеш в библиотеката, кажи ми. Ще дойда с теб. Къщата вече се променя, тихо рече тя. Заслугата е твоя, защото се грижиш за нея. Приятно ми е да мисля, че аз имам принос за това. Наистина имаш. Той притисна устни към косата й. Когато сградата започне да се заселва, хора започнат да се любят и да се смеят тук, тя ще се промени отново. Къщата има нужда от човешко присъствие. Тя се размърда и го целуна по устните. Люби ме. Мъжът откликна на целувката, грабна я на ръце и я изнесе от стаята. Ароматът на рози ги последва. Тя обви ръце около него и притисна устни към шията му. Кръвта й вече бушуваше, сърцето й блъскаше в гърдите. Като наркотик е, промълви. Зная. Спря на върха на стълбите и отново впи устни в нейните. Никога досега не съм изпитвала подобно нещо. Връхлетелите я чувства я накараха да притисне лице към рамото на мъжа. Аз също, помисли си той. Докато я носеше надолу, никой от двамата не забеляза, че въздухът си остана топъл и неподвижен. Легнаха на спалния чувал пред огъня. Рейв се подпря на лакът и плъзна пръст по лицето й. Нещо лумна в нея, подкладено от желанието й се разгоря около сърцето й. Рейв. Ше-ше-ше-те. За да я принуди да мълчи, той докосна с устни челото й. Риган нямаше представа какво щеше да каже, беше благодарна, че той я спря. Желанието бе повече от достатъчно. Би могла да изпита облегчение, задето никой от тях не се нуждаеше от думи. Би трябвало да изпита облегчение. Устните й откликнаха, пламнали от натиска на езика му. Макар желанието да си остана все тъй силно и нестихващо, всичко останало сякаш се стопи. Ето я нежността, толкова приятна, толкова неочаквана. Въздишката се отрони от устните й като изречена тайна. Той усети промяната в нея, в себе си. Бе очарован. Защо винаги бяха бързали толкова, зачуди се. Защо се бе колебал да се наслади, да му се наслаждават, като бе толкова приятно? Обичаше вкуса й, този леко прелъстителен вкус на кожата й. Допира на тялото й, нежно и стройно. Аромата на косата й, на дрехите, на раменете й. И сега се наслаждаваше на всичко това с продължителни бавни целувки, които замъгляваха съзнанието му и го караха да забрави за всичко останало, освен за тази стая и тях двамата. Този път ръцете му нежно съблякоха пуловера, плъзнаха панталона по бедрата й. Наместо да докосва, да обладава, той я целуна отново по устните, докато тялото й отмъля. «Дай на мен», прошепна тя и се отмести. Двамата застанаха на колене.
Замъглените и от страст очи срещнаха погледа на мъжа, докато разкопчаваше ризата му. Свали я, подпря ръце на раменете му и се залюля към него. Прегърнаха се, помръдваха леко само за да вкусят, да разменят нежни ласки. Тя се усмихна, когато устните му докоснаха рамото й, въздъхна, когато вкуси кожата на шията му. Щом съблякоха дрехите, той я привлече върху себе си, косата й се разпиля върху гърдите му. Би могла да се рее безкрайно върху този тънък като шепот облак от усещания, през прозорците да се процеждат хладните лъчи на зимното слънце, огънят да припуква, да чувства силното мъжко тяло под себе си. Да се наслаждава на нежните ласки на ръцете му, успокоителни дори когато възбуждаха, беше като небесен дар. Чувстваше това, чудо с всяка своя фибра, всеки нерв, всеки удар на сърцето си. Вече нямаше ярост и нетърпение, отчаяние и неистово желание за сливане. Сега съзнаваше всичко, прашинките, танцуващи в слънчевите лъчи, строящи към пода, приспивния съсък на пламъците в огнището, аромата на рози, примесен с неговото мъжествено ухание. Можеше да преброи ударите на сърцето му, усети как стават по-силни и по-бързи, когато плъзна устни по гърдите му. Чувстваше стегнатите мускули под ръката си, чуваше собственото си участено дишане. Стих стон обви крака около тялото му, щом той я претърколи по гръб. Времето се разтегли, затрептя. Часовникът на полицата отмерваше секундите, минутите. Но това бе друг свят. Тук имаше само лениво задоволявани желания и потънали в забрава сърца. За нейно и свое удоволствие той я поведе нежно към ръба и отвъд него. Името му се отрони като въздишка от устните й, тялото й се извиваше, напрягаше, нежно като коприна. Усети как тя го притегли към себе си и стих стон проникна в нея. Завладян от нея, от красотата на преживяното, той зарови лице в косите й. Нежността разтърси и двамата. Не разговаряха за това. Когато на сутринта се разделиха, и двамата се държаха умишлено непринудено. Но мислеха за това. И бяха разтревожени. Рейв гледа след колата й, докато слънцето надничаше иззад планините на изток. Щом се скри от погледа му и нямаше кого да го види, притисна длан към сърцето си. Усещаше там болка, която не успяваше да пропъди. Обзе го лошото предчувствие, че Рийган я беше причинила и че по някакъв начин само за часове бе затънал неспасяемо. Господи, тя вече му липсваше. Наруга се за това, наруга се, задето като дресирано куче посегна към цигарите, които ги нямаше. Това са само навици, увери се сам. Ако искаше, можеше просто да си купи пакет цигари и да пуши до изнемога. Също както можеше да я отвлече обратно тук, когато си поиска. Сексът бе силна връзка. Нищо чудно, че се бе оплел и той. Не бе нужно да има нещо повече. Бяха уточнили това, нали? Един мъж има право да бъде леко разтърсен след 30 и няколко часа секс и усамотение с прекрасна жена. Не искаше нищо повече. Тя също. Беше облегчение и удоволствие да намери любовница, с желания, съвпадащи с неговите. Жена, която не очакваше от него да играе игрички, да дава обещания, които никой от двамата не смяташе, че ще спази, да изрича думи, които все пак си оставаха само думи. Той се намръщи, грабна лопатата и започна да изрива снега, натрупан на пътеката. Слънцето ставаше все по-силно, Рейв работеше бързо, тъй че въпреки поривите на северния вятър, се изпоти под палтото. Тя вероятно се е отправила право под душа, помисли си и хвърли тежкия сняг от страни на пътеката, за да измие прекрасната си кестенява коса. Зачуди се как ли изглежда косата и мокра. Ще изрови от гардероба някой от спретнатите си класически дрехи. Не, поправи се. Рийган никога не рови. Тя избира. Приятни убити цветове, строга кройка. Едно от онези сака за делови жени с брошка на ревера. Ще оправи грима си, но съвсем дискретно. Само лек руш на скулите, леки сенки над невероятно дългите ресници. Сетне червило, не червено, не светло, а тъмно-розово, за да подчертае пълните устни и малката бенка отстрани. Стигнал до средата на пътеката, той спря, облегна се на лопатата и се зачуди дали не си е загубил ума. Та той мислеше за грима й. Какво го беше грижа, по дяволите, каква боя ще си сложи, като слезе да отвори магазина? Ще постави чайника с вода за чай или ще стопли леко ябълково вино, така че помещението да се изпъни с ухание на ябълки и подправки. Сетне ще прекара целия ден, без изобщо да се сети за него. Снегът се разхвърча, щом се нахвърли върху него. Е, той самият имаше доста работа, за да мечтае за нея. Щом стигна краят на пътеката, търпението му се беше изчерпало. В същия миг на алеята се появи Девин с шерифската кола. Какво искаш, подяволите? Изкрещя Рейв. Няма ли кого да арестуваш? Странно как малката буря успокоява нещата.
Девин се облегна на отворената врата на колата и развеселено се втренчи в брат си. Видях, че колата на Риган я няма, реших, че е безопасно да се отмия. Хората ми ще пристигнат всеки момент. Нямам време за празни приказки. В такъв случай ще си отнеса поничките и ще си ида. Рейв прокара ръка по измръзналото си лице. Какви понички? С ябълки и карамел. Някои неща са свещени, а ябълковата поничка в студено утро се нареждаше на първо място. Е, цяла сутрин ли ще стоиш там с тази идиотска усмивка на лицето си? Дай ми проклетата поничка. Девин покорно извади хартиения плик от колата и бавно приближи. Вчера станаха три катастрофи в града. Шофьори, достатъчно неразумни да излязат в такова време. Антиетам еди в град. Наложи ли се да застреляш някого? Напоследък не се е налагало. Девин измъкна поничка за себе си, преди да подаде плика на Рейв. Прекъснах обаче един умручен бой. В кръчмата ли? Не, в магазина. Мили и Едери госпожа Мец се сбили за последния пакет туалетна хартия. Устните на Рейв трепнаха в усмивка. Хората стават малко нервни относно потребностите си, когато падне големия сняг. На мен ли го казваш? Госпожа Мец се пардосала Мили по главата с връзка банани. Нужна беше голяма дипломатичност, за да разубедя Мили да не подава оплакване. Нападение с тропически плодове. Сигурно щяха да й лепнат голяма присъда. Отново спокоен, Рейв облиза парченцето ябълка от палеца си. Да ме осведомиш за последните съдебни процеси и изпитания в Антиетам ли си дошъл? Това е само допълнителна награда. Девин довърши поничката си и извади цигара. Усмивката му беше широка и напълно лишена от съчувствие, когато Рейв изстена. Запали я и всмукна дълбоко. Казват, че храната била по-вкусна, като се откажеш от цигарите. Нищо не е по-вкусно, тросна се Рейв. Но някои от нас имат силна воля. Духни насам, копеле такова. Истинският убиец е именно вдишаният дим от чужда цигара, рече Девин и духна към Рейв. Изглеждаш нещо кисел, Рейв. Неприятности в рая. Рейв размисли дали да не пребие брат си до смърт с лопатата за сняг и да му открадне всички цигари. Като си напомни, че всичко е въпрос на самоконтрол, той просто се облегна на лопатата. Колко време беше нужно на Шейн, за да си отвори голямата уста? Да видим. Девин замислено всмукна от цигарата и огледа пейзажа. Като вземем предвид състоянието на пътищата вчера, бих казал, че му отне около 7 минути, за да стигне от тук до офиса ми. Той изтръска пепелта. Да кажем 7 минути и 10 секунди. И сега си тук, за да предложиш мъдрия си съвет. Ей, беше доста мъдро да накарам онези две озъбени жени да разделят 6 рула розова туалетна хартия. Но не. С самокритична усмивка, той дръпна за последен път и захвърли цигарата. Рейф я проследи с купнеш как угасна в снега. Не съм специалист по любовните връзки в семейство Макейт. Усмивката на Девин бе мрачна и бързо се стопи. Помислих, че ще те интересуват последните новини за Джодолин. Нали е арестуван? За сега. Чух, че ще се признае за виновен за нанасяне на телесна повреда втора степен. Ако послуша адвоката си, ще се съгласи на лечение от алкохолизъм. Ще получи хубава условна присъда с изпитателен срок и строго предупреждение да не удря повече съпругата си. Каква сделка е това, по дяволите? Затворите са претъпкани. За семейните разправи обикновено не се получават тежки присъди. Той казва, да, направих го, съжалявам. Ядосах се, бях пиян, загубих работата си. Самочувствието ми е много ниско. Съдията казва, лекувай се, момчето ми, и не съгрешавай повече. Рейв се вгледа в лицето на брат си. Под маската на спокойствието забеляза ярост и неудовлетворение. Ще позволиш да се отърве безнаказано. Аз не издавам присъдите. Девин с мъка потисна гнева и чувството за безпомощност. Не мога да направя нищо, освен да убедя Каси да ми позволи да издам забранителна заповед, за да е сигурна, че той няма да се приближи до нея и децата. Междувременно те ще живеят в дома на Риган. Това я поставя по средата. На мен това също не ми харесва. Но трябва да се грижа за спазването на закона. Аз не. Девин хладно се втренчи в брат си. Така е. Но започнеш ли нещо с Долин, ще бъде в негова услуга. Той ще направи грешка, Рейв. Достатъчно е само едно провинение и ще го затворя отново в килията. Докато това стане. Не зная докъде са стигнали нещата между теб и Риган, но ако се пренесеш в дома и, това ще ме успокои много повече от някаква си безполезна забранителна заповед. Искаш да помоля Риган да ми позволи да се нанеса при нея. И при Каси и децата. Идеята му се стори изненадващо привлекателна. Да се буди до нея, да пият заедно първата за деня чаша кафе.
Ще ме назначиш ли за заместник, Дев? За нищо на света. Жалко. Добре, ще поговоря с Риган и ще ти се обадя. Осма глава. Дума да не става. Риган скръсти ръце. Няма да спиш в леглото ми при две малки деца в съседната стая. Не става дума за секс, търпеливо обясни Рейв. Сексът ще бъде само допълнителна награда. Това е официална молба от шерифа. Който случайно е твой брат. Не. Тя се извърна да остави стъклената купа на полицата, която почистваше от праха. Така ще накараме Каси да се чувства неудобно и ще дадем лош пример на децата. Ами ако те не бяха там, едва се сдържа да не изрече гласно въпроса. Цялата работа е точно заради Каси и децата, настоя той. Да не смяташ, че Долин ще ги остави на мира само защото е подписал някаква хартийка, която му забранява да ги доближава? Нямам представа какво ще направи, но първо ще трябва да мине през мен. Само мисълта за това смръзна кръвта в жилите му. Слушай. Тя отблъсна ръката му от рамото си и рязко се извърна. Не, ти слушай. Мъжът е грубиян и пияница. Не се страхувам от пияни грубияни. Предложих на Каси да се настани в дома ми и тя е добре дошла да остане колкото пожелае. Имам хубава здрава ключалка на вратата, която ще използвам. Зная телефонния номер на шерифа, който също ще използвам, ако е необходимо. На тази врата няма ключалка, посочи Рейв входа на магазина. Какво ще му попречи да влезе от тук през работно ти време и да започне да те тормози? Или нещо още по-лошо? Аз ще му попреча. Ясно. Той се зачуди дали ако я разтърси, ще й върне ума на място. Като вирнеш брадичка, няма да спреш Долин. В случай, че още не си разбрала, на него му е приятно да бие жени. Ще си направя труда да ти напомня, че през последните 3 години аз бях тук, а теб те нямаше. Виждала съм какво е причинявал на Каси. И смяташ, че само защото не си омъжена за него, си в безопасност? Той наистина я разтърси. Не може да си толкова глупава. Не съм глупава, тросна се тя. Зная какво да правя. Нямам нужда, а и не те искам за телохранител. Пламъците в очите му бавно угаснаха. Ръцете върху раменете й се напрегнаха, сетне се отдръпнаха. Предполагам, това е най-важното, нали? Не се нуждаеш и не искаш помощта ми. Его, помисли си тя и потисна въздишката си. Нямаше по-свиреп и по-уязвим звяр от мъжкото его. Офисът на шерифа е на 5 минути път, ако се наложи да извикам войски. Надявайки се да успокои и него, и себе си, Риган, на свой ред, сложи ръце на раменете му. Рейв, ценя загрижеността ти, наистина. Но мога да опазя себе си, а също и Каси, ако се стигне до там. Сигурен съм, че можеш. Години наред работих в магазин във Вашингтон. Една паметна вечер ме обраха с пистолет. Зная как да се държа разумно, да не поемам рискове и да се защитавам. Ценя факта, че си разтревожен, но аз не съм Каси. Мен той не може да изплаши, нито пък да ме принуди да направя нещо. Риган. Почакай, остави ме да довърша. В момента Каси е толкова уязвима, а децата са прекалено мълчаливи. Не зная как ще реагират, ако се появи мъж в къщата. Децата не те познават. Той пъхна ръце в джобовете си. Няма да бия. Те няма да бъдат сигурни в това. Малката Ема седи в краката на Каси с куклата си и почти не говори. А момчето? Господи, Рейв, той ми къса сърцето. Нужно им е време, за да се почувстват отново в безопасност. Ти си твърде едър, твърде силен, твърде мъжествен. Той упорито пренебрегна факта, че тя би могла да го нарани, че е възможно да бъде наранен, и се съсредоточи върху моментната ситуация. Твърдоглава си. Постъпвам така, както смятам за правилно. Това е единственият начин, по който мога да се справям с нещата. Повярвай ми, премислила съм всичко, претеглила съм възможностите. Пренасянето ти тук не е подходящо решение. Покани ме на вечеря, внезапно предложи той. Искаш да дойдеш на вечеря. Така ще мога да опозная децата, да свикнат да бъда около тях. Кой сега е твърдоглав? Но тя въздъхна. Това бе разумен компромис. Добре, идваш в 7:30 и си тръгваш в 10. Ще можем ли да се натискаме на канапето, след като децата си легнат? Може би. Сега си тръгвай. Няма ли да ме целунеш за довиждане? Тя пое дълбоко въздух и го целуна строго по бузата. Работно време, рече и се разсмя, щом той я сграбчи в прегръдките си. Рейв, точно пред прозореца сме. Аз. Думите й заглъхнаха, когато той впи устни в нейните. Нека им дадем повод да говорят. А на нея нещо, върху което да мисли, каза си той. По дяволите, тя щеше да мисли доста за Рейв Макейт. Захапа устната й, сетне я освободи от прегръдките си и бавно се отправи към вратата.
Една пресечка по-надолу Каси седеше в офиса на Девин, сплела пръсти в скута си. Знаеше, че би трябвало да й бъде по-лесно, задето шерифът е Девин, когато познаваше от съвсем малко дете. Но това само увеличаваше срама й. Извинявай, имаше много клиенти и едва сега успях да си взема обедната почивка. Няма нищо, Каси. Беше му станало навик да разговаря с нея тихо, както се говори на ранена птичка. Попълнил съм всички документи. Ти трябва само да подпишеш. Той няма да отиде в затвора. Леден умрук сграбчи сърцето му. Не. Защото му позволявах да ме бие. Не. Искаше му се да се протегне и да успокои нервните й ръце. Но бюрото беше между двамата, служебна бариера. Той призна, че те е удрил, но съдът взе под внимание други неща. Проблемът му с пиенето, загубата на работата. Той ще трябва да отиде на лечение, да докладва на надзорника, отговарящ за условната му присъда. Да не се забърква в неприятности. Това може да се окаже добре за него. Тя вдигна очи, сетне отново бързо ти сведе. Лечението. Ако спре да пие, може би всичко ще бъде наред. Да. И ще може да продава сладолед в ада, помисли си Девин. Междувременно ти трябва да се защитиш. Ето защо ти е нужна забранителната заповед. Тя отново вдигна очи и този път срещна погледа му. Този документ ще му попречи да се върне. Девин извади цигара от пакета си, сетне я хвърли на бюрото. Когато заговори, гласът му бе хладен и делови. Ще му попречи да приближава до теб. Няма да може да идва в закусвалнята, когато работиш там. Няма да може да се приближи до теб на улицата или да дойде в къщата на Риган, докато ти живееш там. Ако наруши, което и да е от тези правила, изпитателният му срок ще бъде прекратен и ще лежи в затвора година и половина. Той знае ли това? Уведомен е. Тя навлажни устни. Джо нямаше да може да приближи до нея. Мисълта се въртеше в главата й. След като не можеше да приближи до нея, не би могъл да я удари. Само трябва да подпиша. Да, нищо друго. Девин стана, заобиколи бюрото и подаде химикалка. Тъй като Каси не посегна да я вземе, той с мъка потисна ругатнята си. Каси, какво искаш? Можеш ли просто да ми кажеш какво искаш? Тя поклати глава и взе химикалката. Бързо написа името си, сякаш действието й причиняваше болка. Зная, че ти създадох много неприятности, Девин. Това ми е работата. Ти си добър шериф. Мъжът изненадано я погледна и тя се усмихна. Разбираш си от работата и се отнасяш добре с хората. Всички знаят, че могат да разчитат на теб. Мама винаги казваше, че ти и братята ти ще свършите зад решетките. Каси се изчерви и се втренчи в пода. Извинявай, това беше глупаво. Не, не беше. Аз самият мислех така. Той се усмихна, защото докато говореше, Каси му бе заприличала на момичето, което на времето познаваше. Знаеш ли, Кас, това е най-дългата малка реч, която съм чул от теб от близо 10 години. Винаги говоря глупости. Не е вярно. Девин леко повдигна брадичката й, преди да осъзнае какво прави и в същия миг тя се сви като оплашена кошута. Той внимателно отмести ръката си и приседна на бюрото. Как са децата? Добре са. По-добре. Справяте ли се в жилището на Риган? Тя е чудесна. Забравих, че се натрапвам, защото тя прави всичко да изглежда съвсем нормално. Тя е рейв. Каси млъкна и отново се изчерви. Имаш да правиш по-важни неща, отколкото да ме слушаш да клюкарствам. Не, нямам какво да правя. Би дал всичко, за да я накара да продължи да говори. Да я задържи при себе си. Какво е твоето мнение за отношенията между Риган и Рейв? Аз. Тя изглеждаше щастлива, когато се прибра вкъщи тази сутрин. Той изглеждаше нещастен, когато тази сутрин се отбих в къщата на хълма. Каси се усмихна стеснително. Това е добър знак. Рей винаги е имал нужда от жена, която да го направи нещастен. Винаги се е справил прекалено лесно с жените. Всички се справяхте прекалено лесно. Така ли? Той замислено взе отново цигарата си и я прокара между пръстите си. Спомням си, че ти ме отблъсна. О! Каси непохватно се изправи. Това беше преди 100 години. Няма дори 12. Ти беше 16 годишна. Ходех Джо. Докато навличаше пълтото си, тя се зачуди дали изобщо някога е била на 16. Дори не си спомням какви бяхме тогава, нито как изглеждахме. Благодаря ти, Девин, за дето се погрижи за това. Нали за това съм тук, за да се грижа за нещата. На вратата тя спря, ала не се обърна. Беше и по-лесно да говори, без да се налага да гледа в тези спокойни, изпълнени с съжаление очи. Попитаме какво искам, Девин. Искам просто да се чувствам в безопасност. Изрече го тихо, едва чуто.
това наистина е всичко, което искам. Загърната в пълтото, което бе прекалено тънко, за да я предпази от хапещия вятър, тя се върна в кафенето. Рейв пристигна 10 минути по-рано за вечеря и неспокойно се засуети на стъпалата пред къщата на Риган като нервен ухажър. Носеше бутилка вино и кутия с сладки бисквити, за да спечели сърцата на децата. Искаше му се още преди да бе изрекал вятърничавата си идея да си бе спомнил, че не знае нищо за хората под 16 години. За да направи проверка, той завъртя топката на бравата. Остана доволен, че е здраво заключена. Почука отчетливо и отстъпи назад. Риган отвори вратата до толкова, доколкото позволяваше дебелата верига. Добре, до тук издържа изпита. Но първо трябваше да попиташ кой е. Погледнах през прозореца. Тя затръшна вратата в лицето му и след като откачи веригата, отвори широко. Предчувствах, че ще има викторина. Усмихна се и огледа подаръците. Няма ли люляци? За нищо на света. Щеше да я целуне, ако не бе забелязал сериозните сиви очи, които го наблюдаваха от възглавниците на канапето. Май имаш мишка в къщата. Риган подскочи, сетне се усмихна, зърнала Ема. Наистина е тиха като мишчица, но е много по-хубава. Ема, това е господин Макейт. Запознала си се с него в кафенето на Ед, помниш ли? Риган протегна ръка. Като го наблюдаваше предпазливо, Ема слезе от канапето. Рейв знаеше, че момиченцето е на 5 годинки. Беше мъничка като принцеса на елфите, светлата и коса и очите с цвят на дим бяха същите като на Каси. Познавах майка ти, когато беше на твоите години, каза Рейв на момиченцето. Ема се скри зад краката на Риган и надникна оттам. Макар да знаеше, че това е безсрамен подкуп, той разтърси кутията с бисквити. Искаш ли бисквитка, миличка? Спечели несигурна усмивка, но Риган грабна кутията от ръцете му. Не преди вечеря. Развали удоволствието. Но вечерята мирише вкусно. Каси приготви пиле с кнедли. Трябваше да я завържа, за да й попреча да отведе децата в закусвалнята и да вечеря там. Стигнахме до компромиса тя да приготви вечерята. Хайде, Ема, ще отнесем бисквитите в кухнята. Вкопчила ръчичка в панталона на Риган, Ема се осмели да погледне през рамо. Помисли си, че този мъж е много голям, но очите му не бяха лоши. Вече се бе научила как да чете в очите на хората. И приличаше много на шерифа, който понякога я вдигаше във въздуха и даваше лимонени бонбони. Но Ема наблюдаваше внимателно как ще реагира майка и към мъжа. Каси вдигна поглед от котлона и се усмихна. Здрасти, Рейв. Той приближи към нея, леко я целуна по отеклата буза. Как вървят работите? Добре, всичко е наред. Тя сложи ръка на рамото на момчето до нея. Конър, сигурно помниш господин Макейт. Радвам се да те видя отново, Конър. Рейв протегна ръка. Малкото момче с светла коса и тъмно сини очи колебливо стисна ръката му. Сигурно си в трети или в четвърти клас. В трети, да, сър. Рейв повдигна вежда и подаде виното на Риган. Значи е на 8 години, пресметна на ум той, а говори като стар свещеник. Госпожа Палица още ли е учителка? Да, сър. На времето и викахме госпожа Патица. Очите на момчето се разшириха, а Рейв грабна един морков от масата. Обзалагам се, че още и викате така. Да, сър, промърмори Конър и крадешком хвърли поглед към майка си. Понякога. Събра целия кураж, който бе успял да натрупа, откак му бяха казали, че Рейв Макейт ще дойде на гости и пое дълбоко въздух. Купили сте имението на Барлоу. Точно така. Той е обитавано от духове. Рейв си отхапа от моркова и се ухили. И още как. Зная всичко за битката и за останалото, бързо изрече Конър. Това е бил най-кървавият ден по време на гражданската война и всъщност никой не е победил, защото... Момчето смутено замълча. Нещастно си помиели, че точно за това някои от децата в училище го наричаха тъпак. Защото никой не предприел последна атака, довърши Рей вместо него. Ако искаш, ела в къщата някой ден да разгледаш. Ще ми бъде полезен някой, който знае всичко за битката. Имам книжка. С картинки. Така ли? Рейв пое предложената му от Риган чаша вино. Донеси да я видим. Твърде лесно успя да предразположи момчето, докато обсъждаха погрешната стратегия на Маклелан или пък битката за моста Бърнсайд. Рейв осъзна, че момчето е умно, съобразително, твърде начетено за възрастта си и прекалено стеснително, за да демонстрира умствените си възможности. Момиченцето, миниатюрно копие на майка си, никога не се отдалечаваше от Каси или от Риган, изяде вечерята си на малки хапчици. И го наблюдаваше като малко ястребче.
Ед щеше да печели много повече, ако ти работеше в кухнята на место да сервираш, отбеляза Рейв, след като бе изял без остатък втора порция. Ще започне да печели двойно само за месец. Каси смаяно примига. Толкова години никой не бе казал добра дума ястията, които приготвяше. Радвам се, че ти хареса. Мога да ти сложа и за вкъщи. Само трябва да го стоплиш. Благодаря ти, ще взема. Щом Каси стана и започна да прибира, Риган вдигна ръка. Не, не дай. Ти сготви, аз ще почистя. Но. Такава беше сделката. И тъй като Рейф изяде колкото две големи момчета, ще ми помогне. Децата с страхопочитание загледаха как Рейф весело събира чиниите. Мъжете, които те познаваха, щяха да се оригнат, да разкопчаят колана си и да се настанят пред телевизора, разбира. Татко казва, че момичетата и женчовците мият чинии, обяви Ема с изненадващо ясен глас. Ема. Кейси пребледня и се втренчи в Рейф, очаквайки наказание. Той размисли дали да не изкаже мнението си за ума на баща й, но се отказа. Моята майка винаги казваше, че храната трябва да се заслужи, рече весело и намигна на момиченцето. Освен това, ако измия чиниите с Риган, може би ще мога да я целуна. Защо? Защото е почти толкова вкусна, колкото пилето и кнедлите на майка ти. Доволна от отговора, Ема сериозно отхапа от бисквитата си. Ще изкъпе, Ема. Каси смутено изведе децата си от кухнята. Трябва да си легна рано. Утре ще сервирам от сутринта в кафенето. Благодаря за вечерята, Каси. Много добре се справи, отбеляза Риган. Може би за първи път от години сядат на масата с мъж и водят цивилизован разговор. Долин е не само свиня, а и глупак. Рейв сложи чиниите на плота. Такава сладка жена и толкова хубави деца. Всеки мъж би бил щастлив да ги има. Свой собствен дом, помисли си Рейв. Жена, която да те обича. Деца, които тичат да те посрещнат вечер. Семейна вечеря. Шум в кухнята. Странно, никога не му бе минавало през ум, че иска или се нуждае от подобно нещо. Направи им впечатление, продължи Риган и напълни умивалника с гореща сапунена вода. Добро впечатление. За всички тях бе добре да видят силен интелигентен мъж, който се държи по строг интелигентен начин. Тя се извърна и усмивката й угасна, щом срещна погледа на мъжа. Беше свикнала с начина, по който Рейв се взираше в нея, или почти бе свикнала. Но този път зърна в очите му по-различни чувства, някак по-дълбоки. Какво има? Хе-ме-ме. Той дойде на себе си и осъзна, че се чувства като човек, който се е плъзнал силно и се е приземил на тънък лед. Нищо. Нищо. Господи, та той си мислеше за сватба, деца и къща с ограда. Момчето, Конър. Той е ужасно умен, нали? Има само шестици, каза Риган гордо, сякаш беше нейно собствено дете. Умен е, чувствителен и сладък, което го прави идеална мишена за Джо. Безмилостно е тормозил детето. Бил го е. Въпросът бе зададен тихо, но огънят в очите вече гореше. Не, не ми се вярва. Каси яростно защитава децата си. Но душевният тормоз не оставя синини. Тя свира мене. Е, подобно нещо вече няма да им случи. Подаде му да избърше чистата чиния. Баща ти миеше ли чинии? Само на деня на благодарността. Рейф избърса чинията и я остави. Бък Макейд беше мъжко момче. Бък. Впечатлена, Риган сви устни. Звучи внушително. Беше суров мъж. Имаше очи, които можеха да пробият дупки в теб, ако объркаш конците. Девин има неговите очи. Аз имам неговите ръце. Рейф се втренчи в дланите си, огъна пръсти. Беше такава изненада за мен, когато един ден сведох поглед и видях ръцете на баща си в края на китките си. Риган нямаше представа защо се трогна толкова силно, като го зърна да се усмихва на ръцете си, метнал на рамо кърпата за подсушаване на чинии. Близки ли бяхте с баща си? Недостатъчно. И недостатъчно дълго. Кога го загуби? Бях на 15. Прегази го трактор. Почина след седмица. Тя отново потопи ръце във водата, опита да преглътне сълзите си. Затова ли мразиш фермата? Да, предполагам. Странно, никога не му бе хрумвало, че причината е толкова проста. Фермата бе отнела баща му, затова я бе намразил. Той я обичаше, всеки каменист метър. Както я обича Шейн. Какво е взел Джаред от него? Устата. Джар може да се пазари също като стареца и да те убеди, че за теб сделката е била много по-изгодна. Тогава изпитвам облегчение, че е мой адвокат. Тя му подаде нова чиния. Баща ми никога през живота си не е измил нито една чиния. Сигурна съм, че мама би била ужасена, ако се беше опитал. Кухнята е владение на жената, сухо рече тя.
бяха напълно съгласни по този въпрос. Тя му носеше първата чаша кафе всяка сутрин, преди да тръгне за болницата. Той е хирург. Огорчение ли долавям? На времето наистина изпитвах огорчение, призна тя. Тя стана точно такава, каквато той искаше от нея да бъде. Ако някога е била различна или е искала да бъде различна, не го показа. Тя е съпругата на доктор Бишъп и това е всичко. Рейв започваше да разбира защо тя е твърдо решена да изгражда собствените си позиции, да съставя самостоятелно мнението си. Може би това е всичко, което иска да бъде. Очевидно. Но просто се вбесявах да гледам как го обслужва, как покровителствено се отнася той към нея. Давай пари и я нарича женичката ми. Споменът я накара да стисне зъби. Мама обичаше да живее във Вашингтон, но преди няколко години, когато баща ми реши, че иска да се премести в Аризона, тя приготви багажа, без да възрази. Риган въздъхна. Но те са блажено щастливи. Аз ги изумявам също както те ме изумяват. Защото нямаш богат съпруг, голяма къща и не членуваш в местния спортен клуб. Именно. Тя вдигна поглед към него, изненадана и развеселена. Познаваш ли ги? Мисля, че току-що се запознах с тях. И по този начин бе научил нещо ново за нея. И тъй, скъпа, защо нямаш богат съпруг, голяма къща и членска карта в местния спортен клуб? Защото обичам независимостта, искам да имам собствено жилище и играя ужасно голф. Тя отметна косата си. Всъщност, мама имаше големи надежди за мен, когато се запозна с Жаред. Купата, която подсушаваше и стропа върху плота. Повтори, ако обичаш. Дойдоха ми на гости точно след като се бях установила. Той ни заведе на вечеря. Джаред, повтори внимателно Рейв, те е завел на вечеря. Мъхехме. Няколко пъти. На мама й допадна идеята, че излизам с адвокат. Тази професия се нарежда на второ място в нейния списък след лекарската. Излизаш. На срещи. Ходила си на срещи с Джаред? Излизахме няколко пъти. Беше точно след развода му. Тя му подаде нова купа и повдигна вежда, тъй като мъжът не я пое. Проблем ли има? Ходила си на срещи с брат ми. Струва ми се, че току-що уточнихме това. Реши, че е по-добре да прехапе устната си, вместо да се усмихне. Не ти ли е споменавал? Не. Струва ми се, че искам да чуя определението ти за среща. Имаш предвид дали съм спала с него. Като се опита да запази каменно изражение, тя наклони глава. Ще го пребиеш ли? Може ли да дойда да гледам? Очевидно нямаше представа колко малко я дели от потапянето на красивото и лице в сапунената вода. Зададох ти съвсем лесен въпрос. Един мускул трепти на челюстта ти, Рейв. Много ти отива. Не, отвърна, не способна повече да сдържа смеха си. Разбира се, че не съм спала с него. Весело пъхна купата в ръцете му. Целувала съм го за лека нощ. Няколко пъти. Мога да заявя, и то съвсем отговорно, че поне 50% от братята Макейт са майстори в целувките. Размисли добре, преди да опиташ 100%. Или дори 75. Той остави купата и отпи от виното си. Защо не си спала с него? Рейв, престани. Тя завъртя очи. Първо, не ми е предложил. И второ, аз не му предложих. Чувствахме се добре като приятели. Доволен ли си? Може би все пак ще го набия. Заради принципа. Рейв остави чашата с вино, хвана младата жена за раменете и я извърна към себе си. Както му се усмихваше, притисна гърба и към умивалника. Силно, страстно впи устните в нейните. Тихият истон го накара да направи целувката по-нежна, докато изпита неистово удоволствие. Когато главата й се отметна назад в знак на признато поражение, а ръцете й се плъзнаха по раменете му, той отстъпи назад. Това е, за да помниш с кой Макейт си в момента. Риган трябваше да си напомни да диша. Как ти беше името? Той се ухили, сетне я ухапа по устната. Ще ти кажа нещо. Нека пропуснем натискането върху канапето и да опитаме на место това задната седалка на колата ми. Страхотно предложение. Беше толкова приятно да почувства главата си замаяна. Очаквам да го изпълниш. Рейв се върна в къщата на Барлоу в полунощ. Позна колата в края на алеята и не се изненада да завари Джаред в приемната, потънал в мисли над чаша бира. Вече ми вземаш къщата ли, адвокат Макейт? Наместо да отвърне на шегата, Джаред се втренчи в бирата си. Днес обявих къщата си за продан. Нямах желание да остана там. Рейв изсумтя и седна на спалния чувал да свали ботушите си. Разпознаваше мрачните настроения, често сам изпадаше в тях. Или щеше да измъкне Джаред от меланхолията, или щеше да се присъедини към него. Никога не съм харесвал къщата, нямаше никаква индивидуалност.
също като бившата ти жена. Забележката бе толкова безцеремонна и толкова вярна, че Джаред се разсмя. Обаче се оказа добро вложение. Ще изляза на печалба. Адвокатът подаде бира на Рейф, но той само поклати глава. Без цигара не са толкова вкусни. Освен това трябва да стана в 6:30 сутринта. Щях да дойда да те търся, добави той. О, така ли? Защо? За да те пребия. Рейф се прозя и легна. Но ще трябва да го отложа за утре. Прекалено съм уморен. Добре. Има ли някаква конкретна причина? Целунал си моята жена. Рейф прецени, че му е останала енергия колкото да свали панталона си. Така ли? Джаред подпря краката си на облегалката на канапето. Устните му бавно се разтеглиха в усмивка. О, да! О, да! Повтори отново. Сега си спомням всичко. Кога ще стане твоя жена? Рейф захвърли джинсите си и се залови с ризата. Ето какво става, като живееш дълго време в града. Оглупял си, братко. Моя е в момента. Тя знае ли го? Аз го зная. Рейф затвори очи и придърпа спалния чувал върху себе си. Мисля да я задържа. Джаред се задави с бирата. Искаш да кажеш като съпруга. Искам да кажа да я задържа, повтори Рейф. За нищо на света нямаше да си обърне езика, за да произнесе думата съпруга. Да запазя нещата каквито са в момента. Много интересно, рече си Джаред. И доста по-забавно от мрачното настроение. И какви са нещата в момента? Добри. Рейф долови аромата на Риган върху спалния чувал. Все още смятам, че трябва да ти размажа лицето. Заради принципа. Разбрано. Джаред се протегна и се отпусна назад. Но като си помисля, така и не те накарах да си платиш, за дето убеди Шерилин Бестър, сега Фениман, да язди с теб до каменната кариера, за да плувате голи. Само утешавах разбитото и сърце, след като ти я беше зарязал. Да, но става дума за принципа. Рейв замислено се почеса по бузата. Имаш право, но колкото и красива да е Шерилин, не е Риган Бишъп. Аз никога не съм виждал Риган гола. Точно за това все още дишаш. Рейф се размърда и пъхна ръката си под главата на место възглавница. Ще кажем, че сме квит. Вече мога да спя спокойно. Рейф изви устни в усмивка. Съжалявам за къщата ти, Джаред, ако ти съжаляваш. Всъщност не съжалявам за нея. Тя пази много спомени. Аз съм виновен не по-малко от Барбара, Рейф. Щеше да е по-лесно, ако си крещяхме един на друг, чупехме чинии. Той отпи последна глътка и остави празната бутилка на земята. Няма нищо по-деморализиращо от цивилизован развод между двама души, които не изпитват никакви чувства един към друг. Сигурно е по-добре, отколкото да ти разбият сърцето. Не зная. Почти ми се иска да съм го изпитал. И двамата мълчаха, когато откъм стълбите долетяха риданията. Питай нея, предложи Рейф. Обзалагам се, ще ти каже, че си се отървал по-леко. Май ще трябва да помислиш за заклинания за прогонване на духове, рече Джаред, развеселен от идеята. Сетне очите му се затвориха и той се унесе в сън. Не, харесва ми да са наоколо. Достатъчно време съм бил сам. 9 глава. Рейф рядко сънуваше. Предпочиташе фантазиите в будно състояние, за да може съзнанието му да ги оцени. Но тази нощ, докато огънят догаряше, а луната се издигаше над снежните парцали сняг, той сънува. Ако това изобщо можеше да се нарече сън. Той тича, преследван от ужас и дим. Очите му парят от умора и от ужаса, който вече е видял. Мъже, разкъсани, преди да успеят да изкрещят от шок или агония. Изровени от минохвъргачките, експлодиращи парчета земя, напоени с кръв. Мирис на смърт изпълва ноздрите му и той знае, че никога няма да се отърве от него. О, той купнее за аромата на магнолии и рози, за потъналите в зеленина хълмове и тъмнокафявите полета на своя дом. Ако му бяха останали сълзи, би заплакал за тихото бълбукане на реката, която се виеше през семейната му плантация, за веселия смях на сестрите му, за мелодичните песни на полските работници. Уплашен е, смъртно уплашен, че всичко, което му е скъпо, вече го няма. Най-отчаяното му желание е да се върне и да види всичко отново. Иска да види отново баща си, да му каже, че синът му се е опитал да бъде мъж. Битката вилнее навсякъде. В полята, в царевицата, в сърцето му. Толкова много от другарите му лежат мъртви в тези забравени от Бога скалисти хълмове на Мериленд. Загубил е пътя си. Не е виждал през давещия дим, нито пък е чувал през гърмежите на пушките и ужасяващите викове на мъжете. Изведнъж побягва като страхливец, който търси дупка, в която да се скрие. Сега към ужаса се прибавя и срамът, който е не по-малко страшен. Забравил е своя дълг, загубил е честта си.
Сега по някакъв начин трябва да си възвърне и двете. Гората е гъста, земята е покрита с опадали листа, златисти и червеникаво кафяви. Никога не е идвал толкова далеч на север, не е виждал такива цветове, не е усещал острия аромат на есента. Той е само на 17. Някакво движение пред него го кара непохватно да свали пушката от рамото си. Синята униформа е всичко, което успява да види и той стреля прекалено бързо и неточно. Куршумът от ответния изстрел опарва рамото му. Подтикван от болката и ужаса, той надава див вик и стреля отново. Иска му се да не е срещал очите, очите на врага, също толкова широко разтворени, ужасени и млади като неговите собствени. Байонетите се удрят, острие в острие. Долавя мириса на кръв и отвратителна миризма на страх. Усеща как стоманата на острието му се врязва в плът и стомахът му се преобръща. Чувства как се разкъсва неговата собствена кожа и изкрещява в агония. Бие се, слепешком, горчиво, безразсъдно, докато в него не остава нищо друго, освен битката. И когато и двамата лежат в собствената си кръв, той се пита защо. Пълзи, замаян от болка. Трябва да стигне у дома за вечеря, мисли си. Трябва да стигне до вкъщи. Ето я къщата, вече я вижда. Влачи се по камъните и повехналите летни цветя, оставя кървави петна по тревата. Нечии ръце го повдигат. Чува нежни гласове. Вижда я, надвесена над него като ангел. Косата е като ореол, очите й са топли, гласът, изпълнен с музиката на юга, за който мечтае. Лицето й е толкова красиво, толкова нежно, толкова тъжно. Тя го погалва по главата, хваща ръката му, върви до него, докато другите го носят към витата стълба. Отивам си вкъщи, казва и той. Трябва да си отида вкъщи. Ще се оправиш, обещава тя. Ще си отидеш вкъщи веднага, щом се почувстваш добре. Отмества поглед от него и красивото й лице побелява като платно. Не, той е ранен. Съвсем млад е, още момче. Чарлз, не може да сториш това. Вижда мъжа, вижда пушката, чува думите. Няма да пусна буклук на конфедерацията в дома си. Моята жена няма да докосва бунтовник. Рейв подскочи и се събуди, звукът от изстрела звънеше в ушите му. Седна, заслушан в затихващото ехо, докато накрая се чуваше само тихото дишане на брат му. Примръзнал, той стана и добави още цепеници в огъня. После седна, загледан в пламъците и зачака зората. Риган спа като бебе. Тъй като децата бяха на училище, а Каси, на работа, тя си позволи да изпие втора чаша кафе. Все още ценеше усамотението си, но откри, че й харесва да има компания. Приятно бе децата да се въртят из къщата сутрин, Ема да я целува тържествено, а Конър да я дарява с една от редките си усмивки. Харесваше и да изпреварва Каси в кухнята, за да приготви закуската и да поглади рошавите светли глави. Майчинството никога не е било сред амбициите й, но започваше да се чуди дали ще се справи добре. Вдигна пастела, който Ема бе оставила на масата. Помириса го и се усмихна. Странно колко бързо къщата започваше да попива аромата на децата. Пастели и глина, горещ шоколад и овесени ядки. И странно колко бързо бе започнала да чака с нетърпение да ги завари тук след работа. Разсеяно прибра пастела в джоба си. Именно на работа трябваше да отиде. По навик изплакна чашата от кафето и я сложи на сушилнята. Хвърли последен поглед наоколо, отвори вратата на кухнята и заслиза по стълбите, за да отвори магазина. Едва обърна надписа отворено, отключи вратата и мина зад тезгяха да отключи касата, когато Джо Долин влезе в магазина. Тя бързо потисна тревогата си, като си напомни, че той е тук, а Каси я няма. Беше напълнял доста за трите години откакто го познаваше. Все още имаше мускули, но обвити с твърде много кашончета бира. Предположи, че на времето е бил привлекателен мъж, преди лицето му да подпухне и под мрачните му кафяви очи да се появят торбички. Един от предните му зъби беше счупен, но Риган не знаеше дали заслугата е на юмрука на младия Рейв, а носът му бе чупен от Рейв и от неколци на други. Тя с отвращение си припомни, че веднъж или два пъти се бе опитал да я опипва. Бе я гледал, не веднъж и дваш, алчно и с всезнаеща усмивка. Риган дори не бе казала на Каси за това. Нито пък имаше намерение да й каже някога. Приготви се за къвга, но той тихо затвори вратата, свали шапката си с козирка и застана смирено като селянин пред своята кралица. Риган, извинявай, че те безпокоя. Разкаянието в гласа му и сведената му глава едва не я трогнаха. Но тя си спомни синините по шията на Каси. Какво искаш, Джо? Чух, че Каси е отседнала при теб. Само Каси, отбеляза Риган. Нито дума за децата. Така е. Предполагам, знаеш за неприятностите. Да, зная. Арестуваха те, защото я беше бил жестоко. Бях ужасно пиян. Съдът може да приеме това за извинение.
Аз не го приемам. Очите му се присвиха и проблеснаха, но той не вдигна глава. Чувствам се ужасно. Вече дни наред се тревожа за нея. Сега така подредиха нещата, че не мога да се приближавам до нея, за да й го кажа. Дойдох да те помоля за услуга. Най-сетне вдигна глава и в очите му блестяха сълзи. Каси много те цени. Аз също я ценя, безизразно отвърна Риган. Нямаше да позволи сълзите на мъжа да повлияят на преценката й. Да, добре. Надявах се да й поговориш за мен. Да я убедиш да ми даде още един шанс. Не мога да я помоля сам заради тази проклета забранителна заповед. Но теб ще те послуша. Нямам такова влияние върху Каси, Джо. Теб ще те послуша, настоя той. Винаги дрънкаше колко си била умна. Кажеш ли и да се върне вкъщи, тя ще си дойде. Риган бавно подпря длани на тезгяха. Ако ме слушаше, щеше да те напусне преди години. Челюстта му се стегна. Слушай, мъжът има право. Да бие жена си. Рязко го прекъсна тя. Не и според моите разбирания, нито пък според закона. Не, няма да й кажа да се върне при теб, Джо. И ако това е всичко, за което си дошъл, можеш да си вървиш. Устните му се разтеглиха назад и оголиха стиснатите зъби, очите му станаха студени като мраморни топчета. Все тъй надута и високомерна. Смяташ се за нещо повече от мен. Не, не се смятам. Сигурна съм, че съм нещо повече от теб. Напусни магазина ми или ще накарам шериф Макелд да те тикне в затвора за тормоз. Жената принадлежи на съпруга си. Той стовари юмрук върху тезгяха, достатъчно силно, за да напука стъклото. Кажи да докара клещавия си задник вкъщи, ако разбира какво е добро за нея. И какво е добро за теб. Страхът сграбчи Риган за гърлото и тя преглътна мъчително. Стисна пастела в джоба си, сякаш беше талисман. Това заплаха ли е? Попита хладно. Не ми се вярва надзорникът ти да одобри това. Да му се обадя ли да го попитам? Кучка. Ти си една студена гадна кучка, която не може да си намери истински мъж. Искаше да я удари, да усети как юмрукът му се стоварва в това лице на ледена кралица. Застанеш ли между мен и жена ми, и двете ще си получите заслуженото. Като свърша с нея, ще дойда за теб. Ще видим дали ще си толкова надута и високомерна, като приключа с теб. Той си нахлупи шапката и се извърна към вратата. Предай какво съм казал. Кажи, че чакам. Най-добре да накара това копеле Макелд да скъса ония документи и да се прибере вкъщи веднага. В мига, в който вратата се затръшна зад него, Риган се свлече зад тезгяха. Ръцете й трепереха, а тя мразеше това, мразеше да се страхува, да се чувства уязвима. Грабна телефона и едва не се поддаде на инстинктивното си желание да се обади веднага на Рейв, но се овладя на време. Това би било погрешно, помисли си и внимателно остави слушалката. Съществуваха толкова много причини, поради които беше погрешно. Та нали Рейв веднага щеше да намери Джо Долин и да се сбие с него. Вероятно щеше да пострада, а и боят нямаше да бъде разрешение на проблема. Тя се изправи и няколко пъти пое дълбоко въздух. Къде остана гордостта й, способността да се владее? Винаги бе запазвала самообладание и бе успявала да се справи с ситуациите, изпречили се на пътя й. Чувствата й към Рейв не биваше, а и не можеха, да променят тази способност. Тя нямаше да позволи това. Следователно, щеше да постъпи така, както смята за правилно, за практично и необходимо. Риган вдигна телефона и набра номера на шерифа. Отначало беше почти жалък. Чаят се разплиска в чашата й. Риган с гримаса го остави. Предполагам, изплашил ме е повече, отколкото си мислех. Не се притеснявай, рече Девин и се намръщи, зърнал пукнатината в стъклото на тезгяха. Би могло да бъде и по-лошо, помисли си мрачно. Много по-лошо. Трябва да призная, не мислех, че е толкова глупав, та да предприеме подобна каскада. Не смятам, че пие. Риган прочисти гърло. Поне не беше пиян. Ставаше все по-гневен и все по-груб. Тя отново посегна към чая си. Нямам свидетели. Бяхме само двамата. Подай оплакване и ще го затворя. Устните й леко трепнаха. Имам чувството, че чакаш това с нетърпение. Не можеш и да си представиш какво удоволствие ще ми достави. Ще подам оплакване. Погрижи ли се за Каси? Един от заместниците ми отиде в закусвалнята веднага, щом ти се обади. Ще се навърта там, ще му се плаща да пие кафе и да флиртува сет. Изпратих друг в училището. Децата. Кръвта й се смръзна в жилите. Не смяташ, че ще направи нещо на децата, нали? Не. Мисля, че изобщо не го е грижа за тях. Прав си. Тя направи усилие да почувства облегчение. Не каза и думичка за тях. Говореше само за Каси. Сякаш децата му не съществуват.
Ще затворя и ще дойда с теб, ако е удобно. Колкото по-скоро, толкова по-добре. Според предвижданията сигурно си е вкъщи, надига бутилката и чака Каси. Щом попълни оплакването, Риган се отби в супермаркета. Имаше чувството, че и двете с Каси ще имат нужда от повдигане на настроението тази вечер. Една хубава вечеря щеше да свърши работа. Спагети и кюфтета, реши тя, и шоколадов кейк с ядки. Докато чакаше да сложат покупките и в плик, тя потисна усмивката си при крадешком хвърлените погледи и шушуканията. Клюкарската бригада, рече си, в пълна бойна готовност. Госпожа Мец, с целите си 100 кг, приближи, клатушкайки се като патица. Риган Бишъп, помислих си, че си ти. Здравейте, госпожо Мец. А това е главният разузнавач на бригадата, помисли си. Как мислите, дали пак ще вали сняг? Ще има ледена буря, рече жената и поклати глава. Чух по радиото. Вече е февруари, а тази зима като че ли никога няма да свърши. Изненадана съм да те видя тук по това време на деня. Нямам клиенти. Риган отброи банкнотите за продуктите. Всички спят зимен сън. Разбирам какво имаш предвид. И все пак имаш работа по старото имение на Барлоу, нали? Да, така е. Готова да продължи играта, Риган подпря плика на хълбука си. Там работата напредва. Ще стане забележително място, щом бъде завършена къщата. Не очаквах, че ще доживея ден, когато някой ще си даде труд да я ремонтира. Не мислех, че ще доживея и Рейв Макейд да се върне в града. В очите й проблесна любопитство. Май доста му е провървяло на юг. Очевидно. Човек никога не може да е сигурен с тия момчета, Макейд. Успяват да те измамят всеки път. Знаеш ли, че Рейв потроши пикапа на баща си по Marble Quarry Road още преди да е пораснал достатъчно, за да получи шофьорска книжка. Беше точно след смъртта на Бък, доколкото си спомням. Беше толкова див, колкото само той може да бъде, този Рейв. Преследваше момичетата, биеше се, летеше по пътищата с шумния си мотоциклет. Беше време, когато станеше ли някоя разправия, в дъното винаги стоеше някоя от момчетата, Макейт. Времената се менят, струва ми се. Не чак толкова много, засмя се жената. Видях го из града. В погледа му още блещука оная искрица. Едно птиченце ми каза, че ти е хвърлило око. Птиченцето не ви е излъгало. Аз също съм му хвърлила око. Жената се разсмя толкова силно, че трябваше да остави шоколадовите бонбони, за да придържа корема си. По-добре изобщо да не изпускаш от поглед момче като него. По-трудно е да го укротиш от кюфте в горещ тиган. Той беше лошо момче, Риган. А лошите момчета се превръщат в опасни мъже. Зная, намигна и Риган. Точно за това го харесвам. Отбийте се да разгледате магазина ми, госпожо Мец. Ще се отбия. Тя поклати глава и започна да изпразва количката си. Престани да зяпаш, момче, подхвърли на клещавия продавач, който изпращаше с поглед Риган, маркирай покупките. Никога няма да си достатъчно опасен, за да завъртиш главата на такава жена. Развеселена от срещата, Риган пое по тротуара. Хубав град, помисли си и вдигна ръка да отвърне нечий поздрав от другата страна на улицата. Тротуарите бяха неравни, издути от корените на дърветата и студа, библиотеката работеше само 3 дни в седмицата, а пощата беше затворена за цял час след обед. Но въпреки това, а може би точно заради това, градът беше хубав. Уверена бе, че Рейв не си дава сметка за доброжелателното посрещане. Не го посрещат с радостни възгласи, помисли си, като зави задъгъла на главната улица. Това не беше в техен стил. Блудният син бе навлязъл в ритъма на града без звън на камбани или празнични фанфари. А когато отново си тръгнеше, заминаването му също нямаше да бъде отбелязано гръмко. Няколко подхвърлени забележки на гишето в пощата, 2-3 хипотези, споделени в закусвалнята. После градът щеше да продължи своя живот, спокойно както винаги. Надяваше се и тя да се умее да го стори. Подхвана по-добре плика с покупките и зави към магазина. Наслаждавай се на момента, напомни си. Не мисли за бъдещето. Такива бяха правилата, тя ги бе наложила. Трябваше само да ги спазва. А ако намереше извинение, за да се промъкне по-късно в къщата му и да открадне някой час в неговата компания, толкова по-добре. Въодушевена от идеята, тя измъкна ключовете от джоба си. Подрънкваше с тях, докато се изкачваше по стълбите с покупките. Ако бе по-внимателна, ако не мислеше за Рейв, може би щеше да забележи по-рано. Но вече посягаше към вратата, когато видя, че не е на пантите си, а само е подпряна там. Застина за миг, неспособна да осъзнае случилото се. Загуби твърде много време. Щом се извърна да побегне, Джо рязко блъсна вратата настрани. Трясъкът я накара да изпищи.
Викът замря в гърлото й, когато ръката на мъжа обви шията й. Чудех се коя от двете ще се върне първа. Хубаво е, че си ти. Дъхът му вонеше на уиски и възбуда. Отдавна чакам да те пипна. Притисна уста към ухото й, възбуден от опита й да се измъкне. Ще ти покажа на какво е способен истинският мъж. Ще махна тия хубави дрехи и хубаво ще ти покажа. Мъжът издиша шумно, сграбчи я за гърдата с свободната си ръка и стисна силно. Кожата й настръхна и за един кратък ужасяващ миг страхът я заслепи, замъгли разума й. Ще си взема от това, което чух, че е получило онова копеле Макейт. После така ще подредя лицето ти, че никой вече няма да смята, че си хубава. Като я повлече навътре през разбитата врата, тя с ужас си представи какво би могъл да изтори. Тя се залюля назад. Покупките паднаха на пътеката. Токовете й се плъзнаха по пода. Щом Каси се върне, ще получи същото. Но първо ще се позабавлявам, като ти посмачкам фасона. С свободната си ръка той я дръпна за косата, тихият и стон му достави удоволствие. В същия миг тя си спомни, че ключовете все още са в вцепенената й ръка. Като изричаше молитви на ум, тя замахна и стовари им рука с подаващите се между пръстите и ключове върху главата му. Той зави като бясно куче и охлаби хватката си. Риган успя да си поеме въздух и хукна по стълбите, убедена, че всеки момент ще я догони. На последното стъпало се препъна и падна на ръце и колене. Готова да изпищи, се извърна назад. И го видя паднал на площадката, притиснал ръка към лицето си, измежду пръстите му се стичаше кръв. Тя се изправи като в транс и бавно тръгна по улицата към закусвалнята. Ушите й бучаха и тя бавно вдишваше и издишваше. Пристъпи вътре и затвори вратата. Нямаше представа, че пълтото й виси на единия ръкав, а панталоните й са окървавени и разкъсани на коленете. Каси изпусна таблата и съдовете се пръснаха на парчета по пода. Риган, Боже мой! Мисля, че трябва да се обадиш на Девин, бавно изрече Риган. Джой на площадката пред апартамента ми. Мисля, че го ударих лошо. Стаята се завъртя пред очите и тя се подпря на стената на близкото сепаре. Трябва да седна. Върви се обади на Девин, извика Ети се втурна да настани Риган в сепарето. Наведи глава. Тя бързо тикна главата на Риган между коленете й. Дишай бавно и дълбоко, браво, момичето ми. Огледа помещението. Няколкото клиенти се бяха втренчили в Риган. Е, какво чакате? Някой силен мъж да отиде и да хване онзи кучи син. Ти, Хорас, размърдай си задника и донеси на момичето чаша вода. Резките заповеди на Ет накараха всички да се раздвижат. Доволна, тя повдигна главата на Риган. Е, светът ти се върна, обяви и приседна до нея. Измъкна цигара от пакета в джоба на престилката си и я запали с клечка кибрит. Всмукна дълбоко и се усмихна. Надявам се да си го ударила лошо, миличка. Много лошо. Седнала в офиса на Девин, обхванала с две ръце чашата кафе, което Шейни бе налял, Риган беше сигурна, че най-лошото е отминало. Всичко се бе случило толкова бързо, че реакциите й бяха чисто емоционални. Но сега страхът бе преминал и вече можеше да разсъждава трезво. Каси седеше до нея и мълчеше. Шейн крачеше като боксьор, загряващ за предстоящ мач. Зад бюрото си Девин спокойно попълваше доклада. Извинявай, че те карам да повториш отново всичко, Риган, започна той. Но колкото по-ясно е написано оплакването, толкова по-бързо ще приключим с всичко. Няма нищо. Вече съм добре. Тя разсеяно придърпа скъсаните си панталони. Коленете й още пареха, колкото от щедрата дезинфекция на Ед, толкова и от съприкосновението с асфалта. Искам да приключим. Мога. Тя млъкна, щом вратата рязко се отвори. В първия миг зърна само лицето на Рейв, бледо, каменно, с горящи зелени очи, които можеха да те убият на място. Сърцето й се качи в гърлото. Преди да успее да се изправи, той я вдигна и я притисна в обятията си. Добре ли си? Ранена ли си? Гласът му бе дрезгав и напрегнат. Не бе в състояние да разсъждава. Откакто бе чул за нападението, изпитваше само неистов страх за нея. Отново я притисна към себе си и зарови лице в косата й. Тя затрепери неудържимо. Добре съм. Наистина съм. Но гласът й секна. Ако можеше да потъне в прегръдките му, да се стопи, щеше да бъде добре. Удари ли те? Погали косата й, отдръпна я от себе си, за да се увери сам, че не е пострадала сериозно. Направи ли ти нещо? Тя само поклати глава и притисна лице към рамото му. Като я притисна отново в прегръдките си, Рейв хвърли поглед към Девин. Къде е той? Арестуване. Рейв хвърли яростен поглед към килиите в задната част. Не е тук, Рейв. Макар гласът му да бе спокоен, Девин се подготви за нападение.
няма да можеш да се добереш до него. Смяташ, че можеш да ме спреш? Влязъл след Рейф, Джаред сложи ръка на рамото му. Защо не седнеш? Рейф рязко отблъсна ръката му. Разкарай се. Сега това е проблем на закона, рече Девин и се надигна от стола си. Подяволите закона и ти заедно с него. Искам да знам къде е Джо. Като го намериш, Рейф, аз ще ти държа пълтото. Готов за действие, Шейн се ухили. Ако имаш пълто, винаги съм мразил тоя кучи син. Млъкни, намеси се Джаред и сведе очи към Каси. Задръж си адвокатските глупости, отвърна Шейн, стиснал и умруци. Аз съм на страната на Рейф. Нямам нужда нито от теб, нито от когото и да било. Не заставай на пътя ми, Девин. Вече съм на пътя ти. Сега седни, или ще те затворя в килията. Той се стрелна толкова бързо, че Риган успя само да извика тихо. В следващия миг Рейф бе сграбчил Девин за ризата през бюрото. Не смяташе, че се успокоила, но думите, които двамата Макейт си разменяха, я разтърсиха, преди да е успяла да се съвземе от шока. Без съмнение всеки момент щеше да се пролее кръв. Престанете, рече тя, но гласът ѝ бе слаб и почти не се чу от крясъците в стаята. Казах да престанете, повтори тя. Нещо падна с трясък зад нея и сърцето я бясно заби. Престанете веднага. Изкрещя. Изненадващата сила на гласа изпря и умрука на Рейф и блъсканицата зад гърба й. Четирима мъже се втренчиха в нея, застинали като статуи по време на битка. Държите се като деца. По-лошо от деца. Каква полза ще има, ако четиримата се сбиете? Съвсем типично, рече, по-скоро отвратена, отколкото оплашена. Съвсем типично поведение, което бих очаквала от група безмозъчни павяни. Истински герой. Тя изсумтя и грабна пълтото си. Нямам намерение да седя тук и да наблюдавам как четиримата се правите на пихтия. Седни, Риган. Тъй като продължи към вратата, Рейф изруга и тръгна след нея. Седни, повтори, като потисна гнева си и нежно я обърна. Господи, погледни си ръцете. Разтърсен отново, той внимателно вдигна ръцете и притисна устни към ожулените длани. Жестът накара останалите братя да се размърдат смутено. Какво очакваш да направя? Гневът му се стопи и го остави безпомощен. Какво очакваш да изпитвам? Не зная. Тя самата не знаеше какво изпитва, не и когато тези очи се взираха в лицето й. Просто искам да приключа с всичко това, Рейф. Моля те, нека разкажа на Девин това, което трябва да знае, за да свърши всичко. Добре. Той я пусна и отстъпи назад. Направи каквото трябва. Тя се върна на стола си и пое новата чаша кафе, предложена и от Джаред. Девин задаваше въпросите, тя отговаряше. Рейф слушаше. Сетне си тръгна, без да каже дума. Риган си каза, че не бива да се чувства засегната, постара се да го разбере. Девин, можеш ли да ми кажеш какво ще стане сега? Заместникът ми ще се обади, щом в болницата приключат Джо. Ще бъде прехвърлен. Нарушил е изпитателния срок и забранителната заповед, така че ще излежи цялата присъда по предишното си обвинение. Това бе твърде слабо удовлетворение, помисли си Девин и хвърли поглед към Каси. Тя не бе помръднала, нито проговорила през изминалия половин час. Ще му бъдат отправени и допълнителни обвинения, продължи Девин. Влизане с взлом, нападение, опит за изнасилване. Ще включим и щетите по жилището. Може би ще има процес и ти ще трябва да свидетелстваш. Готова съм за това. При тези обстоятелства адвокатът му може да го посъветва да се признае за виновен по по-лекото обвинение. Срещнал въпросителния поглед на Девин, Джаред кимна. Аз бих постъпил точно така. Да, добре. Трудно е да не намразиш съдебната система, помисли си Девин, когато те засяга лично. При всички случаи ще лежи в затвора за известно време. Предполагам от 3 до 5 години. Няма да създава проблеми. Нито на теб, нито на Каси. Добре тогава. Риган пое дълбоко въздух. Всичко е ясно. Двете с Каси може ли да си тръгваме? Разбира се. Ще ви държа в течение. Не мога да се върна вкъщи с теб, обади се Каси за първи път, откакто бяха дошли в офиса. Гласът ти прозвуча тих и дрезгав. Разбира се, че можеш. Как бих могла? Тя се взря в сивите панталони на Риган, в грозните дупки на коленете. Как е възможно изобщо да ме искаш в дома си, след всичко, което той ти причини? Той, тихо рече Риган. Не ти, Каси. Ти нямаш вина. Разбира се, че съм виновна. Каси вдигна глава и срещна погледа на Риган. Зная какво можеше да ти направи, ако не си била достатъчно силна, за да го спреш. Какво би могъл да ти направи, за да се добере до мен, Риган? Ти си най-добрата приятелка, която някога съм имала.
Тогава ми позволи да остана твоя приятелка. Искам това и зная, че вече си ми простила. Каси, няма какво да ти прощавам. Не се обвинявай, промълви Риган и хвана ръката на Каси. Трябва да го направя, защото се налага да намеря начин да простя на себе си. Ще започна като отведа децата си вкъщи и намеря начин да им осигуря начина на живот, който заслужават. Имам нужда да започна да се грижа за себе си и за тях. Нуждая се от това. След няколко дни, възрази Риган. Не, сега. Тя затвори очи, стегна се, сетне и погледна към Джаред. Можеш ли да ми помогнеш, Джаред? Разбира се, че мога. С каквото сметнеш за необходимо. Има много програми. Не. Тя силно стисна устни. Време е, каза си, отдавна е време да поема отговорността. Искам да подам молба за развод. Днес. Имам нужда от теб, за да ми кажеш какво трябва да направя. Добре. Той я хвана за ръката и помогна да стане, сетне нежно я прегърна през раменете. Ела с мен. Ще се погрижим за всичко. Време беше, промърмори Шейн, щом вратата се затвори зад тях. Свира мене, когато Девин го стрелна с поглед. Ей, всички знаем, че трябваше да зареже той негодник преди години. Няма спор по този въпрос. Риган стана, но едва се задържа на краката си. Трудно и беше. Ще и бъде трудно да издържи до край. Никога нямаше да го направи, ако той не беше наранил друг човек, промълви Девин. Само нещо такова можеше да я принуди да предприеме нещо. Тогава се радвам, че стана така. И се радвам, че аз също го нараних. Риган пое дълбоко въздух и зададе въпроса, който я измъчваше от много време. Как е окото му, Девин? Ще ти се обадя, веднага щом разбера. Ако искаш. Мисля, че трябва да знам. Тя протегна ръка към него, не за да се здрависа, а за да потърси опора. Ти беше чудесен. Зная, че Рейв беше разстроен, но не беше прав за нещата, които ти наговори. Ти направи всичко, което можа. Направи всичко както трябва. Ако бях направил всичко както трябва, това нямаше да се случи. Знаеш, че не е така. Тя стисна ръката му и потръпна от болка. Прибирам се вкъщи, ще глътна няколко аспирина и ще полегна малко. Моля те, обади ми се, като научиш нещо. Ще ти се обадя, Шейн. Вече те изпреварих, както винаги. Той й помогна да облече палтото си. Ще те откарам вкъщи и ще оправя вратата. Благодаря. Тя се усмихна и го целуна по бузата. Павяни или не, братята Макейт никак не са лоши. Миличка. Шейн я прегърна през кръста и я поведе навън. Ние всички сме лоши. Доскоро, Дев. Помогна й да се качи в джипа и спря до нея. Рейв ще дойде. Просто има нужда да потруши нещо. Това ли е разрешението? Върши работа. Той тръщна вратата й, сетне се настани зад вулана. Ти щеше да тръгнеш с него, за да намерите Джо. Всички щяхме да тръгнем с него. Шейн погледна в огледалото за обратно виждане, сетне бързо направи забранен обратен завой. Дев и Джаред щяха да поспорят малко за реда и закона. Щяхме да се понатупаме леко. После всички щяхме да тръгнем с него. Той със съжаление поклати глава. Щеше да бъде забавно. Забавно. Тя едва не се разсмя, като облегна глава на седалката. Никой няма право да се отнася грубо с жените на Макейт. О, така ли? Такова обществено положение ли заемам в момента? Той долови странната нотка в тона и, сетне смело я погледна в очите. Просто имах предвид. Като гледам как двамата с Рейв. Заради начина, по който. Дори Макейт знаеха цената на отстъплението. Няма да говоря по този въпрос. Той спря пред стълбите и вдигна поглед към вратата. Някой изглежда ме е изпреварил. Какво? Гневът и още не се бе отеложил. Ще проверя, но от тук ми се струва, че някой вече е оправил вратата. Шейн слезе от джипа и изкачи стъпалата. Да, има няколко дръскотини, но си е обратно на пантите. За всеки случай опита ключалката, като яко я блъсна. Солидна е. Сигурно Рейф е свършил тази работа. Разбирам. Това не успокои гнева й. Ще трябва да се погрижа да му благодаря, нали? Да. Шейн слезе по стълбите. Ще се справиш ли сама? Искаш ли да ти донеса нещо, или просто да остана при теб? Не, не, нямам нужда от нищо. Наистина от нищо. Не беше приятно да извади ключовете, но тя го стори и отвори вратата. Благодаря, че ме докара. Няма проблем. Докато бързаше обратно към джипа, Шейн реши, че Рейф има проблем. Голям проблем. Това го накара да се усмихва по целия път през града.